Накисваме червена леща за минимум 12 часа. След като сме отседили, я слагаме в блендер. Добавяме 2 яйца, скир 150 грама, в който предварително сме добавили едно пакетче бак пулвер. Предварително разтапяме малко кокосово масло и добавяме 10 мл към сместа и 4 грама сол. Блендирате или пасирате сместа. Изсипваме в правоъгълна форма за хляб и печем на 180 градуса за 50 минути. Така изглежда готовия хляб отвън и така отвътре.